на вас. Имам цветни съдни. А ти искаш ли кълпак? Да. Добре. Приятелство. Това ти отзад се каза, отзад е. Любов. Музика и много смях. Ето я, бе! Айде, айде! Хайде, че нищо не става без първи глас. Хармония. А тон сега? Ти па си на грешно място. Ти си над сопрано, бе. Ето я, бе! Тук си сме днеска. Семейство. Слънчицето, защото е много тъмно. Да, Студено. Филаритония, нападайте, тя е нежна песен. Bre Petru morima lajmo, bre Petru malajmo me, jodi me mojo bido, se jodi me bido me. Кристина иска да пее, значи ще пее. Baštini dvori široki, trite bora visoki. Нямаме солист. Търсим го. А ние кои сме? Броеница!